пролета дойде с дъжд и понижение на температурите през последните дни. Ще се промени ли тази картина и очаквате ни повече слънчеви часове за уикенда? Ще ни каже сега нашия синоптик Петър Янков. Добро утро, господин Янков. И първо да ви поздравя за празника. Да кажем на нашите зрители, че днес е Световният ден на метеорологията, така че честит празник. Да, благодаря. Аз използвам възможността в нашия разговор да поздравя всички метеоролози, а също така и доените стълбове в метеорологията, Минчо Празников, Георги Марков, Нено Ненов, които все още бръздят полето на метеорологията в науката и работиме заедно. Бих поздравил и вашия екип, също така и понеже много пътувам и вашето радио, с тези два екипа се стремим и се умяваме, според мене, да накараме зрителите да разберат не само какво ще е времето, но и защо. Така че с най-голямо удоволствие искам да си почерпите след ефира, на работа и след ефира. С най-голямо удоволствие. Ние много ви благодарим, че винаги ни давате най-точната прогноза и винаги успяваме да кажем и да разкажем на нашите зрители какво ще бъде времето и да им кажем точно на въпроса, който ви казахте, защо. Тази зима прогностични центрове много се изложиха. Времето е много динамично, особено на Балканите. Непрекъснато се сменя. Това най-често го чуваме. Времето е динамично. Значи, през три дни коренно се сменят процесите и не може да се очаква нещо по-добро, тъй като зимата беше много топла и времето е много динамично в този сезон. Добре, а нека сега да кажем и на нашите зрители, които съм сигурна, че сега се интересуват и за уикенда, какво ще бъде времето, ще спрат ли тези дъждове или ни очакват още порция от тях? В събота, след топлото време тези дни, валежите днес свършват в източните райони, бързо ще свършат, ще има повече слънце, мъглите се разсейват, в петък ще бъде хубаво времето, с много слънчеви часове, температури до 18-22 градуса и в събота бързо ще се заоблачава. След обед и през нощта ще премине студен атмосферен фронт, тъй нареченото на метеорологичен жаргон атлантическо нахлуване. Ето и валежите, които показвате на картата. Те ще бъдат по-интензивни след обед в западните райони, а през нощта в Южна България. Тук говорим за събота, нали така? Очакват се и грамотевици. Аз съм локализирал районите с по-силни грамотевични бури. В неделя времето ще бъде, ето ги грамотевиците, главно в западните и южните части от страната. Източните Родопи ще пригърмява. В неделя времето ще бъде подходящо за високопланински туризъм и за прекарване на почивния ден сред природата. На 1500 метра температурите ще бъдат около 6-8 градуса, на над 2000 около 4-5 градуса, което с слабия северо-западен вятър ще създава приятни емоции на всички, които ще бъдат в планината. Тоест, казвате, ще бъде подходящо за разходка в планината. Започва, да, с динамично време. Очакват се валежи, захлаждания. Така че любителите на белите спортове ще бъдат изненадани с тези нови снеговалежи по планините в рамките на 2 до 3 см, които ще поддържат едни подходящи писти за упражняване на техните спортове. Температурите вторник, сряда в населените места ще бъдат между 6 и 12 градуса, ще се понижат температурите. Сега през днес, в четвъртък и утре, в петък, до какви градуси ще стигнем, до какви температури? 18-22 градуса. В събота също ще бъдат високи температурите. Столицата в събота въпреки около 20 дъжда. Градуса. Да, след обед започва бързата промяна и в неделя температурите ще се понижат в населените места с около 5-7 градуса, като максималните ще бъдат между 15 и 19 градуса. Добре, това ни очаква, а в по-дългосрочен план, ако погледнем на изборите, какво време ни очаква за 2 април? Пак трябва да се
сигурно ще се изложа при това динамично време, но за сега дългосрочните прогнози са за стабилно време с затопляне. Това затопляне чувствително с повишение на температурите ще започне от 31 март. Това са последните прогнози. От това, което очакваме и след дъждовете за топлене. С нощи от 18 часа по Гринвич бяха други прогнозите с едно чувствително захлаждане. Но стремежа на всички метеорологични офиси в медиите да се обработват максимално бързо последните прогнози от прогностичните центрове и да се предават най-бързо. Затова това е последната прогноза. А ако не се сбъдне прогнозата, поне съм сигурен, че са красиви прогнозите по България On Air. Добре, благодаря ви много за този разговор и за тази прогноза, която ни дадохте. Уважаеми зрители, както разбрахте, времето ще бъде слънчево през тези два дни, през събота ще превали, през неделя следва вече и понижение на температурите, но въпреки хубавото време, но въпреки и лошото време, което ни очаква, съответно може пък да намерим нещо положително в него,